тъчна служба. Детенцето го храняха с тръбичка. Беше много жалка картинка, много. И в 12 часа, когато започна службата, аз веднага го взехме на ръце и го занесахме в храма да присъства на службата. И след това го върнахме. Аз тогава нощувах в църквата. Бях плътно до това дете. Много ми беше мъчно. Колко време пренощува? Колко нощи? Една или повече? Една вечер. Това изкрузият си беше за една вечер. Идваме, пренощуваме, на другия ден се тръгваме. И тогава на сутринта това дете, то гледаше в една точка. То беше много зле. Родителите казаха, че детето няма шанс за него. Медицината е безсилна. И казаха, това е последната ни надежда. И ние го пренесахме. След това го върнахме. И на сутринта това дете започна да гледа иконите. И тогава плакахме заедно с майката. Тя каза, ето, случи се чудото.